السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بشتانی مسیح علیہ السلام казва, че нашия джамаат не само да казва и да работи, но трябва да изчистят своите сърца. Затова Аллах ми е изпратил. Затова той иска да има промяна в Ахмадите. Затова той казва, че да не само да казвате и само да казвате и да не работите както трябва. И където искате да променете нещата и да не имате този морал, който трябва да имате, защото вярата и подчиняването на заповедите на Аллах и да пречистите себе си, това е много важно. И когато това нещо ще имате, тези неща, тогава ще изпълнявате бейт. И затова Аллах е изпратил обещания Масия алейхиссалату вассалам. Затова винаги да помните, че да изпълняваме на бейт на обещания Масия, трябва да подчиняваме и да гледаме заповедите на Аллах и да ги изпълняваме. И винаги да помним, че така да работим, че Аллах да се радва от нас. В предишния проповед ви казах, че Аллах казва, ако искате да гледате на мен, тогава, ако искате да приемам вашите молитви, тогава трябва да подчинявайте на мен. И как може да изпълняваме заповедите на Аллах, че от всичките усилия да подчиняваме на заповедите на Аллах и така да прекарваме нашия живот, че да станат под законите на Бога. Затова през Рамазан и това особено състоянието на Рамазан, ние трябва да помним, че ние да колко имаме, подчиняваме заповедите на Аллах в нашия живот,
Ако не е така, тогава само претендираме с устните си. Allah в Коран е дал много заповеди. И винаги да гледаме, че какви заповеди са дадени в Корана. И така да имаме промяна в себе си. И такива заповеди, които ще ви разказвам сега. Тези неща пречистват нашата душа. И така и тези неща увеличават обичта в обществото и мира в обществото. Allah в Коран казва: Ва ибаду рахмани лазина ямшуна ала разе хоно разе ва иза хатабахумул джахилуна калу салама. И хората на Рахман Бог е са онези, които вървят с много добър начин. И когато невежите хора говорят с тях, те казват, че ние се молим за вас. И накратко Allah е показал най-хубавата учение на това, което донесел пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И неговите последователи са показали този морал със своите дела. Това време, когато хората бяха в тъмнината и дявол владееше над тях, и хората обичаха гордостта и раздор, и всичко беше до края на разрушена света. И тогава на човека най-добрия морал и преданността и за пречистване на душата е показа нашия пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. И така стана, че станаха последователи, които показва снимката на този стих. И тези неща ние също гледаме в нашето време. И в нашето време Allah е изпратил на последовател обещания Масия алейхиссалату вассалам, който е дошъл да прави такива добри вярващи. И за тези всичките хора, които вярват в него, те трябва да имат този морал в себе си. За Ибаду Рахман Allah казва: Ямшуна ала разе хонам, че те вървят на земята с много добър начин. И затова един вярващ трябва да гледа тези неща. Той трябва да има уважение и скромността. Когато такива неща ще има, тогава такива хора в обществото разпространяват обичта и така разпространява мир в обществото. И когато някои невежите говорят с тях, те отговарят, че ние няма да се караме с вас и ние се молим за вашите Allah да ви даде мир. Особено и когато те владеят и имат власт, и тогава, когато те показват такъв морал, това означава, че те имат такъв морал, чрез който той приближава до своя Бог.
особено когато човек прави тези неща само заради Аллах и показва тези неща само да подчинява заповедите на Аллах. Такива хора са, които получават близостта на Аллах. И те са такива хора, които на Аллах приема техните молитви. Те са онези хора, за които обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал, че те са чисти хора, те получават обичта на Аллах. Те са такива хора, които разпространяват властта на Аллах и те искат да разпространява обичта и братство в обществото и да махнат всичките лоши неща от света и хората да освобождават от дявола. И така те са онези хора, които правят така, че да има рая на земята. И най-повече са онези хора, които подчиняваха тези заповеди, които бяха с нашия пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, че те да учат на света най-хубавия морал, да казват на хората, които живеят на земята, че ако искате да гледате рая, и тогава най-първо да вашите работи, дела да станат като Аллах иска от вас, трябва да станете от онези, на които Аллах казва: фадхули фи ибади вадхули джаннати. Елате да влизате в моите хора и да получавате рая. Затова Рамазан дава чрез пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям тази благовест, че през Рамазан Аллах отваря вратите на рая. Аллах винаги е навсякъде. И Аллах, когато идва на най-близкото небе, това означава, че той награди на своите хора и слуша, приема молитвите на своите хора. За всеки човек, който казва, че вярва в Аллах, и всеки Ахмади, който е истинския мусулманин, който иска да стане слугата на милостивия Бог и който е правил бейт на слуга на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, на обещания Масия алейхиссалату вассалам, той в обществото си, в дома си трябва да махне всичките раздори и кафки и да разпространява мир и спокойствие. Пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям показал своя пример пред хората и той посветил на различните места на хората. Той е казал, че Аллах ми е казал, че толкова да имате преданността, че вие да станете само заради Аллах. Всеки от вас, всеки човек, ако той претендира, че вярва в Аллах, тогава той трябва да разгледа себе си. Той само може да казва, че дали той е причистен, дали ние нямаме гордостта за нашето семейство, за нашето учение и за нашите деца, да не се гордеем за такива неща, или да не се гордеем, че имаме много знание, да не се гордеем, че имаме и сме много добри. Пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям каза, че един арабин няма по-високо място от
един не е рабин, нито рабин на не рабин, нито не рабин на рабин има велико място. Само онзи е велик, който се страхува от Бога. И ако някой се страхува от Бога, тогава той не се гордее на нищо, нито за знанието. Понякога хората се гордеят за своето знание, че той излиза от религията. Вижте пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям колко преданост той имаше. Когато с заповеда на Аллах той казва, че ана саййиду вулди Адам, че аз съм велик от всичките хора. Това е място, което дадено на нашия пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям. Но когато той е получил това голямо място, висше място, нашия казва, че на другото място казва ла фахра, че аз не се гордея на нищо, за премахне раздора от обществото, да разпространява обичта между хората. И ще ви предам един пример от неговия живот. Един човек дойде и каза, че един евреин каза, че Муса е по-велик от пророк Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям. Тогава този мусулманин отговори, че нашия пророк е по-велик от Муса. Тогава този евреин дошъл при пророк Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и казал, че имам болка. Защо той казва такива, този мусулманин казва такива неща? Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям посвети на този мусулманин, че не трябва да казваш така. Вижте, така пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям е разпространил мир в обществото. И вижте, онези хора, които гледат сега няма мир в света. И това е пример за онези хора също, които по името на пророк саллалаху алейхи ва саллям и вършат жестоки неща. Но ние, които вярваме в обещания Масия алейхи ва саллям, в този свят, който обвиняват на исляма, това е нашата работа, ние да дадем отговор на такива хора. Ако ние претендираме, че сме истински мусулманин, тогава трябва да показваме този добър пример, на който ние казваме. И където тези неща ще дадат възможността, че ние да приближаваме до Бога, там ще разпространяваме истинското учение на исляма в света. Пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям е посветил на нас, че Аллах казва, че който ще има преданност така заради мен, тогава той е поставил своята ръка на земята. Тогава Аллах казва, че толкова този велик ще стане велик, така той е вдигнал своята ръка и така най-високо подвдигнал своята ръка. И затова онзи, който ще има преданост само заради Аллах, че Аллах да се радва от него, и само заради Аллах да той да прави, опитва, че да махне лошите неща от обществото, тогава Аллах вдига на него горе, че толкова горе, че човек не може да мисли. Тези неща, тези примери са, че ние да поправим нашия морал. Затова особено през тези дни ние да разгледаме себе си, че ако имаме кафки в своите къщи, трябва да махаме ги само заради Аллах. И всеки Ахмади трябва да разгледа. Трябва да
свършим нашите къвги с нашите събратия и така да разпространяваме мир в света и в обществото. Враговете, които говорят с нас, трябва да бъдем търпеливи и да се молим за тях, че така да махаме раздор от света. Ние много говорим за мира в света, но тогава идва истината пред нас, когато ние да вършим тези неща и ятвувайки своите чувства заради Аллах и да разпространяваме обичта и мира, за който Аллах заповядва на нас. Обещания Масия алейхиссалату вассалам посветва на нас, че аз посветвам на моя джамат, че да се пазят от гордостта, защото гордостта, Аллах не обича гордостта. Един човек не слуша на своя брат и се обръща гръб от него, той има гордостта. Опитвайте се, че няма да имаме никаква гордостта, че да нямате наказание от Бога и да имате спасение от Бога. Се навеждайте пред Бога, колкото искат е възможно да обичате на някого, трябва да обичате на всичките. Колкото е възможно за човека да обича на другия, трябва да обичате на другите. И колкото може да се страхувате от някой човек в света, трябва да се страхувате от Бога, да станете чисти хора и скромни хора, така че Аллах да бъде милостив с вас. И такива качества ние трябва да имаме, всеки от нас. Особено през тези дни трябва да махаме гордостта от себе си. Трябва да разпространяваме мир и трябва да се молим много за тази работа. И така и обещания Масия каза, че Аллах няма такъв навик, че един човек с преданността идва при него и така Аллах да унижава на него. Който идва при Аллах, Аллах няма да изостави никога на него. Вие няма да имате един пример, че някой човек имаше връзка с Бога, имаше истинска връзка с Бога и след това той нямаше успех. Но условието е да имате истинската връзка. Аллах иска, че човек да изостави своите лоши желания и той няма да има от себе си желания и само заради Аллах да се навежда пред Бога, само заради Аллах да се моли, да не показва своите желания пред Аллах. И така, който се навежда пред Бога, тогава той няма болка и проблеми. Тогава Аллах дава успех от неговите проблеми. Ман яттакиллаха яджал лаху махраджа ва ярзуқху мин хайсу ла яхтасиб. Тук ризк не означава само храна, уважение, знание, всичките неща, които човек се нуждае, те влизат в тази дума. Ако имате малка връзка с Бога, тогава винаги ще имате успех. Той казва, че човек, който е много слаб, той е с слабостите си и има гордостта в себе си. Докато няма да се навежда пред Бога, да мисли, че той е най-малкият от другите, до тогава няма да има спасение. Казва, че един стих казва на поема Зур, че ако се раждаш от малка фамилия и когато казваш на поздравиш на всичките, и тогава Аллах
ще имаш своя Бог, връзка със своя Бог. И тогава винаги всеки човек трябва да разглежда на себе си, че колко е слаб той. Когато всеки така ще стане, само с това словие, че той гледа всичките неща, тогава, когато той мисли, че той е най-слаб от другите и трябва да разгледа себе си и да гледа себе си, тогава той няма да има гордостта никого. Човек докато когато човек не се отнася с един беден човек, отнася така, както с един много богат човек се отнася, тогава той няма да влиза в няма да получава близостта на Бога. И този морал трябва да има всеки Ахмади. Ако ние претендираме, че ще разпространяваме царството на Бога в света, тогава ако наистина претендираме тези неща, тогава нашите навици трябва да имат така, че първо ние да влизаме в царството на Бога. Че ако няма да разглеждате себе си и да мислите, че вие сте по-велики от другите, тогава такъв човек няма да влиза в царството на Бога. За тези дни, които с благословиите на Аллах са много хубави дни и ще пречистят на нас. И тези дни са за приемане на молитвите. И всеки, който има гордостта за някакви неща, и такива хора, които спират на нас да имаме предаността, или другите неща, които в нашата атмосфера, които разпространява безпокойствие, и навеждайки пред Бога, трябва да изоставаме такива всичките неща, че ние навсякъде да станем, да разпространяваме мир, а не обратно да разпространяваме раздор и проблеми в света. И за да спазим от гордостта, Аллах казва в Корана с тези думи: Вабудуллаха вала тушрику бихи шай'ан ва бил валидайна ихсана ва зил курба вал ятама вал масакин вал jaril junubi was sahibi bil jambi wabni sabili wama malakat aymanukum inna allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Че да се молите от Бога и да не правите никой равен с Бога и да отнасяте с близките роднини с много добър начин и с съседите си, и са такива съседи, които не са от роднина, и такива хора, които пътуват, и онези хора, на които вашите десни ръца има власт на тях. И Аллах не обича на всеки човек, който се гордее, има гордостта. И Аллах за своята молитва и за другите неща след това Рамазан, където ни дава внимание, че да се молим, и така и дава внимание, че ние да изпълняваме правата на хората. Затова през тези дни особено да изпълняваме такива неща. Ако през тези дни ще имаме навик, тогава винаги ще подчиняваме заповедите на Бога. И този месец, който ще
през този месец ще имаме този добър навик. Ако няма да има промяна през Рамазан и целта е на Рамазан, че ние да имаме промяна в себе си и тези молитви, които се молим през Рамазан, трябва да имаме промяна чрез тези молитви в себе си. И когато изпълняваме правата на другите хора, тогава този навик да стане винаги с нас. Затова пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям казал в една традиция, че той помагаше на бедните хора, особено през Рамазан, през тези дни, толкова раздаваше на хората, че в традициите пише, че той толкова раздаваше на хората, на бедните хора, пари и другите неща, че по-силно, като един силен вятър, още по-силно правеше така. И през Рамазан и този пример е дал. И няма друг пример, който ще стане по-добър от този пример. Затова, че да изпълняваме, да помагаме на бедните, които ние гледаме от живота на пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям, с парите, и така и да го уважаваме и да ги помагаме и да разгледаме, че какви други нужди имат тези бедни хора. И така той посветил на вярващите. И има и този заповед от Бога също. Както ви казах, че този заповед е за цяла година. Но както ви казах, че през Рамазан хората се обръщат към добрините и трябва да се обръщат към добрините. Особено през тези дни да изпълняваме правата на нашите близки. И ако ще имате навик за добрини, да извършате добрини през тези дни, тогава това ще продължи цялата година. В този стих Аллах казва, че защо човек е роден, и Аллах казва, че трябва да човек да се моли на Бога и след това един истинския вярващ, Аллах казва, че той трябва да помага на другите хора и трябва да има този навик при него. И ако той не изпълнява двете права, тогава той не е вярващ. Тогава той е от онези, които се гордеят и показва себе си така пред другите хора. И Аллах се очаква такива неща от всеки молещ, който с преданността се навежда и който един вярващ трябва да изпълнява тези права. Той да не мисли, че той върши много велико нещо. Тези изпълняването правата, това е задължение на всеки вярващ. И така Аллах ще приема неговите молитви. Както в този стих Аллах казва, че правата на родителите, на роднините, на хората, които нямат, сираците и за съседите и такива съседи, които не са от роднина, и хората, които са от обществото, за тях има права и за пътниците има права. И онези хора, които има такива хора, които искат от нас нещата. И в този стих Аллах казва, че трябва да разгледаме на цялото човечество и да изпълняваме техните права. И така този стих дава, се обръща нашето внимание към тези неща. За родителите на другите места също пише в Корана, трябва да ги разгледаме
и трябва да ги помагаме, когато те са стари. Ако мъж и жена, ако те ще изпълняват правата на своите роднини, за които Аллах дава заповед в Корана, че трябва да гледате на своите роднини, тогава ще бъдат махнати много кафги от семейството. Там ще има обичта помежду си. В семействата има такива проблеми. Трябва да ги гледаме, че да нямаме гордостта в себе си и така и да помагаме на сираците. Това е също много важно нещо. Те да станат част от обществото. Трябва винаги да опитваме и да изпълняваме техните права. И нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че аз и онзи, който разгледа на някой сирак, ще бъдем заедно така в рая. Той показа две пръсти и каза, че толкова близо ще станем в рая. И трябва да харчим парите и така и ние като джамаат трябва да разгледаме на сираците. Те да учат и ако са болни да бъдат лекувани, ако са възрастта на сватба трябва да се оженят. И ние имаме такива фондове, където хората, които имат пари и са богати, те трябва да участват в такива неща. И така Аллах казва, че трябва да изпълнявате права на съседите и за роднините. И такива съседи, които са от роднина, и също такива съседи, които не са от роднина. Аллах казва, че трябва да помагате на такива съседи, на които вие не познавате и които не са от близките съседи. Трябва също да ги помагате. И такива нуждаещи се съседи, с които ние нямаме връзки. И вижте, това е красиво учение, което разпространява обичта и любовта в света, който разпространява мира и да има мир в обществото, че така и да изпълняваме на хората, които пътуват, на пътниците. В тези думи и така човек да изпълнява, помага на мъж и жена и с приятелите и така и на офицери и на работниците. Вама малакат айманукум, че всеки работник, който е под нас, трябва да изпълняваме техните права. За тези неща Аллах казва, че ако не изпълнявате тези неща, тогава вие имате гордостта, която Аллах не обича. Затова това е най-красивото учение на исляма, чрез което ще разпространяваме мира в света и да изпълняваме и помагаме на всякакви хора в света. И тези са дни, чрез които ние да приближаваме до нашия Бог. И Аллах така благослови на онези, които се молят на Него и така и помагат на Неговите хора, Неговите създания. Както обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че ние с преданността да изпълняваме всичките права и да дадем внимание на такива неща. Тези дни през Рамазан за особено състояние ни дават внимание да се молим на Аллах и да имаме други добрини също. Трябва да имаме полза от тези дни, ако ние искаме, че нашите молитви да бъдат прияти при Аллах, тогава да помагаме на хората на Аллах, особено да правим така. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, ако искате Аллах да се радва на небето от вас,
тогава трябва да станете единни като двама брати от една майка. Трябва да помагате на своите бедни братия, че Аллах да бъде милостив от небето на вас, че вие да станете на Бога, че Той да стане на вас. Той казва, че онзи, който има дълг живот, той трябва да разпространява тези неща и да помага на хората. Нека Аллах да ни даде възможността, че ние да изпълняваме правата на хората. Амин. И с истинския начин да станем хората на Бога и да приближаваме до нашия Бог. И тези неща да станат винаги с нас. След молитвата има едно джаназе. Не видим Мукарма госпожа Хадайт Биби Сайба от Кадиян. 4 юни тига беше болна и така тя почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Тя прекарал живота си в Кадиян с много търпелив начин, много добра жена. Тя беше учителка на много деца и ги учила Коран. Тя има двама братия и една дъщеря. След нея двама синове. На второ джаназе Молви Мухаммад Ахмад Сакиб Сахиб от Рава 18 май почина. Той имаше 98 годишен възрастен човек. Той беше внук на последовател на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Основно учение той завършил в град Шейхпура и така той отиде в Кадиян и учил в университета на Джамия Ахмадия. Тогава втория халиф, че вие изпрати в Дели да учете фика и така и там в другите университети той учил и така той работил в офиса Весият. Когато направихме Джамия Ахмадия в Пакистан, тогава втория халиф ви направи учител там. Там той учил 40 години. Бил учител като в Джамия Ахмадия Пакистан. Той написал една книга. Така той беше съдия в Дарул Каза Рава. Като кази, той беше много скромен човек. Той има много ученици, които са разпространати в целия свят. Той беше муси. Той има 7 дъщери и 4 синове. Нека Аллах да увеличава неговото място в рая и да прощава на него. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.